Добро утро, гайс! Добро утро! Добре дошли в третия ден на за по-доброто утре. Се 7:40. Аз не съм спал отново след снощния влог. Виж какво си измислих, by the way. Сложих си триъгълната обица с кръглото от другата обица и стана ето това. Изглежда някакво интересно. Да, до сега си едитвах един от влоговете, този влог, който най-вероятно сте гледали. И мисля, че тъмнел стана много як. Доста време му отделих, by the way, на тъмнейла. Но да, ще се научи малко-малко да ги правим по-бързо. Така, защо не съм спал? Първо, защото не можах. Опитах се, въртях се половин час в леглото като идиот. Не можах да заспя. Второ, защото имам чувството, че... Просто исках си направя влога, смисъл това е. Сега ще едитнем... Имаме да едитваме много неща. Сега ще едитнем влога на Даян от вчера сутринта, защото... Не правих нищо вчера, holy shit, толкова безполезен. Вчера сутринта искам да си едите на всички тиктоци, които имам до... Пайката е на здраве. И... Евентуално да му започна следващия влог. Надявам след това да започна първият епизод от поредицата. Така се случи, не исках да се с толкова време забавяне, 3 дни, но... Така се случи, съжалявам. Чакаме да ни отговори Илиян. Не знам олджицата от вас дали помнят Илиян, но преди работех при него в детския център. Защото ми се влогва с камерата, а трипода ми е много преебан. Съжаление, горила пода ми е много преебан, много е разхлабен и камерата като е по-тежка не е файн. Мога да го използвам за телефон, защото телефонът не е толкова тежък и аз затова го и ползвам, но при Илян си бях оставил един друг трипод, който не е горива под за жалост. Той е доста по-бейсик, но ще ми свърши повече работа от този в момента. Затова ще отида да си го взема за камерата. И така, днеска ще стримваме. Най-сетно, толкова време не съм стримвал, братле. Holy shit, толкова ми се стримва. Днеска ще стримваме, actually. Друго, какво ви кажа? Лицето ми няма да се оправя, ако консистентно не се движим, грижим за него. Така че си сложих маска. Прилича на Батман. Аз съм Батман. Май наистина съм Батман. Чакаме да изсъхне маската и отиваме на фитнес, братле. Часа е 10, by the way. Чакаме да изключи видеото и отиваме на фитнес. Няма да ходим днеска до Илиан, ще ходим утре. По това, което разбрахме. И да, чудя се какво да ям след фитнес. Защото аз и в момента съм гладен, ако хапна ся. Няма да е ся. Ще видя, брат. Абе, значи, забелязах като е влога, че е така отдолу, като държа едно от тъпо, брат. Така че ще се старая така да си държа телефон. Да, навън грее толкова готино слънце, смисъл. Прекрасно е. Изчакваме да ни изсъхне маската. Днеска правим гръб, by the way. Гръб правим днеска. Лицето ни изглежда не фреш, толкова колкото ми се иска. Значи тази маска явно вади пъпки. Но лицето ми в момента е в отвратително състояние. Оф, много тъп. Лицето в момента е в отвратително състояние, брат. Освен, че изчакахме маската, направихме TikTok, да. И проведохме един разговор. Генг. Разговор генг. И сега отивам на фитнес. Ох, много ми се излиза, гай, с... Комуникира ми се с хора. Излиза ми се. Искаме е така да излязна, мъка да се пошляя с момиче. Фак. Значи, проблема е в мен. В никого друг. В мен е проблема. Излизам. Малко кое яко времето на мънка. Ай. Преди фитнес, дайте да си започнем стотелица ви за днес. Колкото направим. Дявола носи прада, господ сигурно Луиви. Бях кът малък в Прага, крадях фигурки рицари. Урасахме изненада, не майка, кука ни бине. Не чакам награда за епития пароди. Ние сме децата на семейство. 30, брат. Ай, събраме за фитнес. Давно бях ел корни. Това ми е любимото корни, by the way. Реших да си взема корни. И още забрах колко е яко. Пред фитнеса съм. Вярвах си в хорането и влизаме. Let's go. Приключихме, гай, стръгваме си. Малко духа вятър, надявам се да го покривам с моята ръка. Фитнеса мина fucking amazing. Много добре се чувствам, човек. Правихме гръб, не знам дали казвам помна. Всеки се прибравя, ще правя втора серия лицеви. Много духа, май няма се нещо. Днеска времето е fucking amazing. В смисъл, освен че има лек ветрец, времето е уникално. Грее бах тякото слънце и е мега свежо. В смисъл, буквално мога да изнава по свичер без да ми седено. Мега свежо се на пролет, човек. Е бах тякото време. Прибрахме се, взехме си кайма и шунка. Каймата ще си правим кюфтета по-късно.
С шунката сега си направим омледю фромаж. Който знае откъде, знае. Който не знае, ми сори, брат. Мале, колко ми се спи, гайд. Влизам набързо си ударя един душ. И се мятаме да готвим, брат. Знаеш сега, нарочно ще си изготвя омлета с олио. С малко олио. Просто за да видите, че правя невероятни омлети. Заспах! Да, не спането отново се отрази. Но не спахме много. Около час и половина-два. Което означава, че ставаме. Мале, не съм ял, човек. Въпроса само си облегнах главата. А там на стола. И умрях. Няма. Няма бел. О, дайте ни повече, човек. Това е отвратително зле, човек. Много е зле това. Добре, това най-таре обещавам. Ставаме. Ей, заспах. Заспах. Най-голямото ви разочарование самите вие. Не закъснях за стрима, но не си свърших работа. Много тъп. Така е. Така, бе дисциплина. За сега правим тази поредица. В крайна сметка. Набързо си направим тук да хапваме. Яд ли ме е? Да. Мога да променя нещо? Не. Ретард ли съм? Да. Не като да не ми се спи в момента, така че поне това после може би пак ще гледам да спи работа. Тъп. Айде се. Че омлета се прави с сирене вътре, но не ми се занимава в момента. Съм мислена. И с и каза, че има и олио. Все ми е това в момента. Просто искам да ям, защото не съм ял. И ако ще видите, да, по един ден, по един път на ден ям. Окей ли е? Не. Тъпо ли ми е? Да. Как да го променя? Не знам. Искам да го променя? Да. Сипахме яйцата, аз отгоре обичаме така с шарена сол. Просто защото ми е вкусно. С някакво сочче с сол само или с черен пипер става много яко. С черен пипер става много яко. Поне сме визуалисти, брат. Цанг, гумарките цанг. Става, брат, става. Включихме стрима, приличаме на нищичко. В момента сваляме си овецата, защото ще ни продупчи ухото. Как се дропна. И лягам, директно лягам. Трябва да си довършим лицевите, че не сме правили. Направихме 30, трябва да направим още 70. 2 по 35, уши. Майка ги направя на 3 серии, тия 70. Не знам дали ще успея. Дайте да видим. Пъта, които се разделиха, на родители, които се пропиха или пребиха, на баби и дядовци от гледалини с мотика в държавата, в която крадеца хай не го откриха. Би му майката, не могат да ми забранят да псувам. Това, което виждам всеки ден, не кара да не пасувам. Сърцето ми бие лудо, изнервям се от нещата. Кога ли ще чуе гост, молитвата ми едната. Ей, и знам, че не съм единствен. Има много като мене, защото народа ми е войствен. Защото пътя ни е мислен, премислен да е велики. Няма как да се оставя мен да ме спре политик. Ако днес е моя ден последен на тази земя, понеже знам не е била напразна моята борба. Ако до утре доживея, за да видя светлина, ще бъда аз промяната, която търси във света. Айде! Окей, лягам си. Въпреки, че спахме 3-4 часа, стримвахме и... Благодаря, че сам се до края на видеото. Харесате, кой е харесал, се видим в следващият четвърти ден на за по-доброто утре. Поздравяйте в Iced Out, най-яките мъжки бижута. Направено 316 L премиум стейнлес стил, нареждаемо стомана. Означава нареждаемо стомана. Много са яки, имат гердани, имат обеци, пръстени гривни, ще ги разгледате. Повечето са унисекс, така че и мацка, ако си, мога ги носиш. Сложите малко от Янис 10, за да си спестите пари и да ме подкрепите, защото това е една от най-преките подкрепи, които мога да получа. Благодаря ви, гайс, че останахте до края. Напишете коментар. Правите ли столице ви февруари месец целия? Да видим дали правите или не. Не чу, ще забравям да кажа нещо, ама ако съм забравял, да ще ви го напиша. Така че сори, ако съм забравял.